така нашумялата тема за ботокса, хайде да си поговорим малко какво да правим, какво да не правим и как да изберем човек, на който да се доверим. През последните дни стана огромен скандал с поставянето на ботокс от една жена, която няма да казвам името и няма да казвам къде работи, няма да казвам в кои предавания е участвала, но както и да е, стана огромен скандал с това, че тя е поставила неправилно ботокс на няколко жени, които в последствие постъпват в Пирогов с огромни оплаквания. Няма да навлизам в излишни детайли за това какво представлява ботокса и какво прави той, защото предполагам всички сме запознати. Вместо това ще ви покажа трите одобрени марки за ботулинов токсин на територията на България. Така че на първо място, когато търсите клиника, в която да си поставите ботокс, задайте въпроса какъв продукт слагат и какво е неговото наименование, марка по-скоро. Другото нещо е да ходите на лицензирани за това места, а не просто при бай Тошо или при баба ти Пенка, която решила, че ще извади една игла и ще бие ботокс на всеки, който мине. Самото място, където се поставят каквито и да е инжекционни процедури, трябва да бъде регистрирано като клиника. Другото нещо е, че поставянето на филъри и ботокс не се извършва от козметик. Извършва се само и единствено от медицинско лице. Така че освен да намерите подходящото място, уверете се, че човека, който ще ви поставя филъра, е медицинско лице, има нужното образование и сертификати също така. На следващо място вече загубих бройката. Задължително след всяка инжекционна процедура се дава сертификат, в който е упоменат продукта, марката, стикерче за това, че продуктът е оригинален и също така колко количество е използвано дадения продукт и къде върху лицето е сложен той. И ситуация от сорта, ти и твоя приятелка решавате да си вземете 1 мл филър, но да си го разделите, защото на тебе ти е нужно само 0,5, на другата също 0,5. Това не може да се прави. Една инжекция, един продукт е само за един човек. Не е санитарно една ампула да се разделя на две отделни лица. Ако някой, без значение какво му е образованието, ви каже, вземете си 1 мл, вие двете ще си го разделите, супер ще ви е. Не го правете. Това не се прави. И повярвайте ми, понякога ефтиното излиза много по-скъпо. Така че много важно, правете си проучванията преди да се доверите на който и да било за каквито и да неща. И до скоро!